Здравейте, прекрасни хора! Въображението, този толкова силен, феноменален инструмент, с който разполагаш и който носиш навсякъде със себе си, няма как да го оставим само с един лайв, посветен на него, защото това е една прекалено огромна сила, която всеки един от нас има. Въпросът е как точно я прилагаме, как точно си боравим с нея и как точно въздействаме с нея на всичко това в нашата реалност, което ни се случва. Всъщност, има два начина да използваш въображението си. Има точно два такива начина. Единият е, когато го правиш несъзнателно. Защото дори когато не вярваш в тези неща, за които си говорим, и това е съвсем окей, дори когато въобще не се доверяваш на законите на Вселената и вярваш изцяло във всичко, което можеш да видиш тук и сега, дори тогава всичко това, което ти създаваш в твоето въображение, всичко това, което ти създаваш в твоите мисли, в твоя мисловен процес, то се материализира в живота ти. Така или иначе. И за тези, които го осъзнават и вярват, и за тези, които не. Обаче има начин и съзнателно да използваш въображението си. Съзнателно да се опитваш да твориш живота си. Това, което имаш, е нещо изключително. Знаеш ли, когато бях дете, когато бях малко момиче, много обичах тези вълшебни приказки, в които някой изважда вълшебната пръчица или някой изважда вълшебната кърпичка и си пожелава на някакъв вълшебен предмет, онова, което истински иска в живота си. И този вълшебен предмет прави така, че това нещо веднага се материализира и идва в живота му и се появява. Думичката е точно появява. Когато бях малка, много обичах тези приказки и бях абсолютно уверена, че аз също имам такъв инструмент. Просто още не съм го открила. И много дълги години аз търсих този инструмент. Много дълги години аз изследвах и изучавах силата на ума на всеки един човек. И най-вече на мое собствено ум. И тогава осъзнах, че всъщност аз наистина разполагам с точно този еквивалент на вълшебна пръчица, или вълшебна кърпичка, или вълшебна лампа, или всичко това, за което сме чели в приказките като деца. А тези неща, това пък е една огромна тема. Откъде пък идват тези приказки, си помисли само? Откъде идват тези вълшебни приказки, в които отваряш един портал на една пещера и влизаш и там има всичко, от което имаш нужда? Или пък потъркваш една лампа, появява се някой, който и материализира, изпълнява твоите желания, без значение колко необичайни, невероятни и огромни са те. Това е една много интересна тема да се замислиш. Откъде всъщност идват тези приказки? Защото приказките преди години във времето са се предавали от уста на уста. И със сигурност не е случайно, че тези приказки, точно в такъв формат, са се предавали и са били разказвани на децата. Така, връщам се обаче на нашата тема. Когато започнах да пораствам, аз не спрях да търся онази вълшебна пръчица, лампа, кърпичка или инструмент, който да може да ми помага. И преди години осъзнах, че аз имам такъв инструмент. И този инструмент е моето въображение. Всичко, което аз мога да си представя, всичко, което мога да допусна, че вече е в живота ми, то вече е там. Има два начина да визуализираш. Единият е да го правиш абсолютно неосъзнато, по инерция и по случайност. И обикновено този тип визуализация е доста негативна и резултатите от нея никак не ти харесват. А другия начин е да го правиш осъзнато. Само че да го правиш осъзнато, обаче през енергията на лекотата. Много хора, опитвайки се да визуализират и да създадат в главата си, да форматират някакъв образ, по-скоро започват да напинят, да натискат, да се стараят, да упражняват едни енергийни мускули, което всъщност е обратното на това, което търсим като ефект. Затова и в миналия лайф ти обясних защо толкова много работи медитацията и защо почти нищо друго не работи толкова добре, колкото когато сме в тази алфа частота на мозъчните вълни.
Какво се случва, когато започнеш да визуализираш? Ти започваш да създаваш една форма. Започваш лека по лека да форматираш в съзнанието си онова, което истински желаеш. След което тази форма или кълъп, който ти създаваш с мислите си, ти започваш да го наливаш с енергия. Ето това е, което се случва. Когато започнеш да наливаш тази форма или кълъп с енергията си, тогава Вселената започва да откликва на сигнала, който ти започваш да излъчваш към нея. И ти връща точно това, което си си представил. Независимо дали то е осъзнато или неосъзнато повикано, независимо дали то е приятно или не много приятно. Да визуализираш нещо и да поискаш то да се прояви в живота ти е процес. И това не се случва отведнъж. Не можеш да поискаш и да си представиш как сядаш веднъж, представиш си някаква много-много хубава картина на твоя живот и веднага след това, в момента в който прекъснеш визуализацията, това нещо вече е дошло в живота ти. Между другото, ние сме на път към точно това. Спомниш си нашето лайфче за 14 секунди и половина, които всъщност преди това бяха 17 секунди. Енергията се компресира и се забързва и това можем да го усетим от начина на живот, който живеем. Ние вървим точно към това и затова всички неща, за които си говорим тук, са толкова изключително важни. И затова в миналия лайф ти казах, че бъдещето принадлежи на тези, които умеят да боравят с мисълта, въображението и емоцията си. Защото ние вървим точно към това. И ти също това можеш да го усетиш. В момента, в който си представиш нещо или си помислиш за някой, или се сетиш за някаква ситуация, тя много по-бързо се проявява в живота ти, отколкото когато и да било преди това. И това се случва все по-бързо. Помислиш си за някой, или той ще ти звънне, или ще го срещнеш някъде на улицата, или ще минеш през някаква негова снимка в социалните мрежи, или нещо ще ти напомни за този човек. Ще си представиш някаква ситуация и нещо по някакъв начин ще ти напомни точно за ситуацията, която си си представил. Така че ние вървим точно към този сценарий, в който в момента, в който си помислим нещо, мисълта ще бъде реалност. Само че трябва да сме безкрайно благодарни, защото все още не сме готови за това. Защото само си помисли, ако в момента онова, което мислиш, ама всичко, което мислиш, се материализира на секундата. Аз мисля, че никак не сме готови за този период, защото все още нашия вътрешен монолог е по-скоро не много приятен и положителен, отколкото такъв, който бихме искали наистина да създава и да съгражда нашата реалност. Имаме още много упражнения, много практики и много задачки, които трябва да направим преди да дойде този момент. Но така или иначе ние вървим към него. Все по-бързо тези 17 секунди, които станаха 14,5, все повече ще се смаляват с времето, в което вървим напред. Така че това, за което си говорим, става все по-важно. И наистина бъдещето принадлежи на тези хора. Говоря за доброто бъдеще, за красивото бъдеще. На тези хора, които ще умеят да боравят с мислите, въображението и чувствата и емоциите си. На тези хора, които осъзнават колко са силни, работещи и дълбоки законите на Вселената. Така че, просто действай, създай нов сценарий в главата си на всичко това, което искаш в живота ти. И чак тогава се задействай. Много е важно, когато създадеш една визуализация в главата си, да я упражняваш, поне веднъж на ден да се връщаш към нея. Или ако го правиш през медитация, което е най-препоръчителният вариант, поне веднъж на ден, макар и кратката 15-минутна версия, се връщай към този образ, чувство, емоция, копнеш, мечта, визуализация. Защото, както казах, ти създаваш през мислите си един кълъп, отливаш един кълъп, който след това започваш да наливаш с енергията си. Когато този кълъп започва да бъде подхранен с твоята енергия, тогава ти започваш да излъчваш тези сигнали към Вселената и тя започва да откликва на тях. И този процес става все по-бързо.
Така че колкото по-рано започнеш да упражняваш мисълта си, толкова по-добре за теб и разбира се за хората около теб. Помисли си какво е това, което искаш на първо място, защото много хора все повече осъзнавам и улавям този феномен, те дори нямат идея какво точно искат в живота си. Когато нямаш нещо, което да те движи напред, когато нямаш нещо, което да те провокира да излизаш от зоната на комфорт, тогава живота става монотонен, скучен, безинтересен. Много важно е първо да си отговориш на въпроса какво е това, което истински искаш в живота ти. Дори да започнеш с нещо съвсем малко, не с някакви грандиозни проекти за живота ти. Остави това за по-нататък. Първо е важно да започнеш да се доверяваш в тези процеси на Вселената. Помисли какво е това, което наистина е важно за теб в момента. Може би е важно да вземеш изпит или да получиш повишение в работата или да намериш парко място, което е най-удобно за теб. Този опит сме го правили много пъти, спомняш ли си? Или да срещнеш сродната си душа, или просто да бъдеш по-уверен в себе си човек, или да имаш по-позитивен мисловен поток и вътрешен монолог, който работи за теб. Каквото и да е онова, към което се стремиш. Започни да изграждаш мисъл форма за него. Започни да го изграждаш като образ и като усещане във въображението си. Започни да създаваш тази визуализация във вътрешен план. Отдели всеки ден по малко време, в което ти отново и отново да връщаш тази визуализация в ума си. Всеки ден по мъничко. Всеки ден по мъничко. Това е смисъл на всичко, което правим. Не да избухнеш с някакви знания и практики, след което рязко да забравиш за всичко това и да спреш да упражняваш този енергиен мускул, за който говорихме в миналия лайф. Непременно гледай миналото ни лайф, че то е много ключово за всичко, което си говорим днес. Можеш да намериш, знаеш, цялата колекция от лайфчета в YouTube канала ни, в групата ни във Facebook на видеоклипове, има всички лайфчета назад, както и в сайта milenameditations.com има един специален бутон, който е видео, където също са събрани всичките лайфчета, много ценни наистина. Така че, започваш първо, на първо място, да осъзнаеш това, което истински искаш в живота си. Онова, което е твоята цел. Онова, което е твоята мечта. Започни с нещо малко. Започни с нещо постижимо, но нещо, което наистина ти е важно да усетиш като сила и като енергия. След което започни да създаваш този образ в мисълта си. Обаче, когато създаваш този образ, не мисли за това как ще стигнеш до това. Как точно ще вземеш изпита, колко много знания са ти нужни, а как точно ще получиш това повишение, какви усилия трябва да положиш, как точно ще намериш сродната душа, ама то това е невъзможно в днешни времена, защото те всички свестни хора вече са заети, опа, програми, капани. Не мисли за това как. Опитай се да се довериш на Вселената, опитай се да се довериш на процесите. Твоята задача не е да измислиш как в момента, а просто да създадеш образ, който да извика и чувство и емоция. Представи си как твоите близки хора те поздравяват за това, което си постигнал. Как разказваш на най-любимите ти същества, на тези, които истински се вълнуват от това, което се случва с теб. Как им разказваш за всичко това, което си получил като резултати. Как те самите ти казват: ти наистина стана по-уверен, ти наистина получи повишението, за което така копнееше, ти наистина се справяш с нещата от живота ти. Все по-добре и все по-добре. Ето това е важно да започнеш да изграждаш като образ в мисълта си. След което този образ, връщай се към него поне веднъж на ден. Поне веднъж на ден оформи този кълъп, който след това налива из твоята енергия и вибрация. И тогава наблюдавай какво започва да се случва, защото тогава за първи път истински
започваш да използваш огромните феноменални ресурси и способности, които има всеки един от нас, само че ние ги използваме деструктивно, отколкото градивно и вървящо напред и нагоре. Ето тогава за първи път ще започнеш да използваш онази вълшебна пръчица, кърпичка, лампа или каквото там ти предпочиташ да бъде, за първи път ти ще го използваш, защото всеки един от нас има тази способност. Всеки един от нас има достъп до тази вълшебна пръчица, лампа или кърпичка, или има още толкова много формати в детските приказки. Всеки един от нас има достъп до тази способност, до тази огромна, феноменална, съзидателна енергия, до способността да твори всичко това, което идва в живота му. Само че малцина са тези, които истински използват тази пръчица. Представи си сега още един сценарий на приказка. Представи си герой или героинята в приказката, който е достигнал до така заветната вълшебна пръчица или лампа или кърпичка и просто я бутне в някой килер. И просто не я използва. Ето това правят повечето хора. Те пренебрегват напълно тази своя способност да творят, използват я по-скоро неосъзнато и в негативен план и след това казват, да, ама то това не работи, да, обаче аз не може да съм съградил всички онези толкова неприятни неща, които има в живота ми. Създал си ги, само че го правиш неосъзнато. Този закон, тези енергии на Вселената, те са адекватни и работят за абсолютно всеки един човек, без значение дали той вярва в тях или не. Опитай, започни да създаваш в мислите си този вибрационен шаблон, този вибрационен модел, който след това да наливаш с твоята енергия и наблюдавай какво започва да се случва в живота ти. Недей да буташ в килера, недей да слагаш в някое тъмно чекмедже, нещо толкова специално, което имаш, което носиш със себе си и което можеш да прилагаш, да експериментираш с него и да наблюдаваш резултатите, където и да отидеш, с каквото и да се захванеш. Хайде, действай! Да знаеш е едната голяма част от уравнението, обаче да започнеш да прилагаш всички тези неща, за които си говорим, ето това е, което се опитвам да провокирам в теб. Да ти подам информация, да ти подам знание, да ти подам мъдростта, която е стигнала до мен, която е стигнала до мен не защото съм я прочела, а защото толкова много пъти съм я упражнявала, експериментирала, изследвала, наблюдавала и критикувала включително. Така че просто се захвани, просто направи нещо прекрасно за теб. Даде да знаеш и да започнеш да го упражняваш са две отделни неща. Хайде, задействай се. Създай нов сценарий на живота ти. Създай желание от теб сценарий на живота ти. И започни да твориш във въображението си осъзнато. Започни да използваш вълшебния инструмент, с който разполагаш. Вълшебния инструмент, с който твориш вселение. Ежедневно. Направи го твоя практика, направи го твое ежедневие. Помъничко, обаче всеки ден. Помъничко, обаче всеки ден. И наблюдавай как живота започва да разцъфва пред очите ти. Предлагам ти да започнеш веднага. Веднага си помисли кое е това мъничко нещо в твоя живот, което искаш да се случи. Избери го спонтанно. Не се замисли точно в момента кое е това най-грандиозно нещо, което искаш да дойде в живота ти. Просто избери спонтанно нещо, което наистина е важно за теб. Нещо, за което копнеш. Нещо, което би ти се искало да ти се даде като знак, като енергия. Поискай си знак от Вселената. Започни да визуализираш, довери се на процесите на Вселената и наблюдавай как живота започва да става медено-меден. Приказно прекрасен. Вълшебно магичен. Ето такъв да е денят ти. Меден, прекрасен, дъгичен
и магичен. До скоро!